Здравейте! Аз съм Рома Караси, основател на школа Роко Джудо. Днес аз провежда отворен урок по Джуно Ката. Най-стара ката, която използват в тренировъчен процес в Кодокан Джудо, Япония. Днес аз искам да покажа първите стъпки в изучение на Джудо Ката. Искам да поканя всички на втори отворен урок, кой аз провежда на 16 септември 2023 година в град Белово, в зала по джудо, начало 12 часа. Заповядайте! Сега почвам първото упражнение от джудо ката и първите стъпки в тази упражнение.